Доскоро за мен готвенето беше да претопля два кремришия в микроволновата. Но това се промени след като започнах да гледам MasterChef. Даже станах такъв фен, че исках да се запиша на кулинарен курс. Но обаче реших, че ще ми бъде в пъти по-лесно да поканя в студиото най-добрата жена шеф-готвач в света. Една дама, която от пръв поглед събужда любовта към вкусната храна и не само. Майсторката в кухнята, която открила тайната на добрите подправки, младостта и красотата. Много аплодисменти, дами и господа, за шеф Силвена Роу! Виж каква песен те посрещаме. Ей, разбира се. You sexy. Най-малкото, да, което очаквам от това секси шоу. Да, да, това сме ние. Да, сме секси. Това си специално ти, а да не говорим за бенда, ами тая певица, каква красавица имаш там. Божествена. Диамант. Абсолютно. Машала, диамант. Да. Наистина. И сега, какво? Кажи, какво искаш от мен? Какво се нуждаеш? Да. Всичко искам както от теб. Както винаги. Ми вижте какво, аз съм надарена с дара на даване, така че... Дара на даване? Да, какво ще кажеш за това видео? Кой се справя по-добре в... Айде в кухнята да питаме или цялостно да ми виж кажеш? Сега, мъжете има ли има една голяма мисконцепция в този живот. И аз съм чувала, че твоята колежка Славена Вутева се изказа, Вътова се изказа по този въпрос. Каза, че мъжете са най-добри готвачи в света. Това не е верно. Мъжете чисто и просто готвят по някаква си причина на ефира. Не мога да разбера защо. Много се загледаме кой готви в кухнята. Винаги една баба, една майка и така нататък. Така че жените си остават най-добрите готвачки в света. Мъжете просто търсят слава. Това е. Вчера Емил Минев беше тук и той каза точно, че най-вкусното нещо е баницата. Точно така. Ами той е прав да ви каже, така и Андрей Токев ще ви кажат и шеф Михалчев, защото малко ги е страх от мен, но в крайна сметка жените си готват най-добре. Какво им правиш, че да те е страх? Еми, че да ги е страх? Тайна майна, тайна майна. Как така тайна? Тайна майна. Тук нямаме тайни. Ми харесва, понеже си от Пловдив, тайна майна. Тайна майна, да, винаги. Започнахме, монолога беше за Брекзит. Как ще се отрази това на световната и на британската кухня? След няколко часа вече. Виж какво, то в интерес на истината относно храната, относно ресторантите, само мога да кажа, че нещата ще поскъпнат, работната ръка ще поскъпне, да речем, ако вземем сервитьори от Франция или от Италия, или от България, ще е по-скъпо вече, нали? Защото няма да имаме същите условия, с които имахме, разполагахме преди. Хранителните продукти също вноса ще е по-скъп, но всичко си остава също, няма паника. В Англия са си много супер кул. Имаме такъв невероятно сексапилен прайм министър, че леле, мале и... За нашия ли говорим? Не, или бе, за Борис? Аз се притесних, че за нашия говориш, че е сексапилен. Аз имам малко така интерес към нашия, си го имам този интерес. Имаш го интерес. Мен ми харесва. Ето той, там, погледни ако искаш и му кажи, имам интерес към тебе. На мен и той ми допада много. Аз го намирам за супер фит. На мен ми допада сега. Може би, защото не живее в тази страна, защото чувам, че такива неща си говорят. Всеки си говори каквото си иска, нали? Знаете, но на мен той ми допада. А Борис Джонсън, не ми допада. Не ти допада. Не, не. Къде е моята вода? Твоята вода, заповядай. Да. Ето, Силвена Роу. Вчера имаш и бой за водата, видях тук стото. Аз нещо пак да имам бой за водата тук. Няма, и няма да хвърляш стотинки, предполагам. Ти трябва да хвърляш поне банкноти, минимум. Не. Като хвърлям такива шеф неща. Шеф в Дубай. Еми в Дубай си е Дубай. Няма като Дубай си е Дубай. Знаеш ли, че 2-3 седмици да ме няма в Дубай и като се върна, сграда, която 2 етажа бяха построени, е почти построена. Нещата са много прогресивни. Като в младост. Развиват се. Ето, точно младост, дружба, точно така, да. Има прогресивност, има позитивизъм, има щастие. Просто мен много ми допада. Допада ми на моят темперамент, на моята енергия. Това е град, който никога не спи. Като култура ми допада. Макар, че културата не може да се сравни с европейската култура, на си едно друго ниво. Просто е различно. А културата на готвене каква е? Колко по-различна? Много космополитна е, много интересна и на много високо ниво. Например, ние имаме най-големите готвачи в света, идват и отварят ресторанти. Някои са доста бързи, затварят ги. Както ги отварят, така и ги заварят, защото те не знаят, че пазара е супер натоварен. Пренаситен. Пренаситен с най-най-най-най-най страхотните ресторанти. Имаме страхотно качествена храна и ресторанти и всичко се намира в Дубай. За здравословната храна да си говорим. Аха. Гледах ти интервюто, когато говореше за биохакинга. Много интересно, обаче кажи ми тогава, за 600 лева как да се хакна био? Сега,
Биохакинга. Първо, какво значи биохакинг? Биохакинга значи, когато ние искаме да си хакнем нашата биология, нашата система, нашата флора и фауна, за да се направим по-добри, да летим, да имаме енергия, да сме actually, да сме всъщност много по-позитивни, да сме много по-ефикасни и ефективни в живота си. Не е нужно да имаме пари, разбира се сега. Има някои натурални такива техники, на които аз ще ви запозная след малко, които може да ги приложим вкъщи. А, естествено, че има и много, много скъпи на научна основа биохакинг техники, които струват много пари. Например, клетъчно пренасене на нови клетки, възраждане на нови клетки в нашето тяло или пренасене на кръв. Това не става това е на нашите ширини. Как може да се случи това? Много е трудно, няма го тук по принцип, но нашите ширини, какво може да направим? Например, една от главните техники на биохакинг е да практикуваме благодарност. Да сме благодарни. В момента, в който си благодарен, защото ние се събуждаме всяка сутрин. И всяка сутрин сме щастливи. Това е един нов ден, в който ние може да победим, да направим нещо, а не да хейтваме и да омразим. Другото биохакване е да спим добре. Много е важно, защото когато спим добре, сме си отпочинали добре и така нататък. Другото, например, е intermittent fasting или постенето, което е периодическото постене. Това е най-важното. Периодическото постене създава в нас една страхотна система, която ни позволява да унищожаваме, нашето тяло унищожава, само унищожава лошите и болните клетки. Което да не ядем месо, млечни храни или да не ядем изобщо? Не, да не ядем нула ядене, 15-16 часа. Колко? 15-16 часа да не се яде. Не. И се почва един процес, нарича се автофагия. И този процес всъщност е самоубиване на лошите клетки. В нас всички имаме клетки. Някои не са хубави, а повечето взимат да умират. Например, ти си много млад, твоите клетки са много по-млади от моите, само че не са, защото аз практикувам биохакинг. Нали? Тоест, това означава ли, че сме на една възраст в момента? Моята биологична възраст е 36. Аз как да разбера моите каква е? Еми не, твоята няма нужда да разбереш. Ти си само на 25. Ти си просто... Още не дълго време. Ти си просто вулгарно млад, нахално млад. Просто извинявам непозволимо се. Млад. Без да искам беше. Направо. Съжалявам. Ти просто си една от любимите ми суперхрани. Няма по-любима суперхрана от един млад. Сега да не ме схрускаш. О, като солетка. Даже за закуска няма да станеш, като солетка, като малко крудите. Ще добре, че имам руш на ушите да не се изчервя. Сега разбирам, че ти нямаш гаджи обаче. Как е възможно така това? Така се случи. Е, как е възможно това? На тебе не ти харесват момчета. А, да, всъщност, първо, няма лошо в това да се харесват момчета. О, аз съм се целувал с момчета някога, без да искам. Не, не беше без да искам, с Пешо. Поздрави на Пешо. Защото... Той живее в Лондон в момента. Да. Той живее. Да, утре да. Ще бъде супер яко във вестниците. Нямам търпение. Да, истинска история. Ами не питам, защото като няма гадже момче на 25 години. Ами нямам време, предаване се води. Бонг-бонг-бонг-бонг-бонг. Какво става? Какво става с твоите хормони, ми кажи? Ами да ги питам. Малко са се спали ли какво? Как да ги питам? Не знам. Аз мисля, че моите хормони. Те хибенират. Хайбанират. Заспали се. Да, заспали. Зимен сън. Зимен сън с моите хормони. Той е трудно да ви кажа. А трябва ли ми гаджет да се изкарам? Момчето работи всяка вечер. Да. Ами виж сега, има една теория, която ти трябва да знаеш. Това пак е една много специална техника на биохакинг и се отнася за мъже в сексуален смисъл. Да. Нали, вие мъжете сте под много погрешния замисъл, че трябва да еоголирате редовно. Но, то не е лошо. Според теоистите, и това е една страхотна теория, взимаш си възрастта, вадиш 7 от нея и я разделяш на 4. Секунда. Ти си 25 годишен, нали така? 26. Окей, 26. 2 часа ставам на 26. Извади 7 от там. Така. И го раздели да. На 4. И ми кажи колко прави. Еми, то не е точно около 4, да кажем и 9. 4,9. Значи, всеки пети ден ти трябва да имаш секс и да еоголираш. 3,9. Но, ако възрастта ти е напреднала, ако си начнем на 60 години, пак вадиш 7, пак делиш на 4, и се оказа, може би, всеки 18-19 ден не мога да направя математика, то може да направи, защото ми явно много добър по математика. Ти нямаш гаджет, ти си добър по математика. От тази... По моите сметки, ако трябва да, както го каза ти, да еякулирам веднъж на 5 дни горе-долу. Най-много, най-много. Обаче, по в моята статистика... В ти нямаш опасност обаче за това. Ти по това, което okay. знам, аз съм на около 76 години в момента. Така 86, така ли? Еми, в такъв за да нацелим числото, с което еякулирам на седмица. Добре, защо? Нека да кажем на сериозна нота. Защо? Защото е доказано, че мъжете
имат нужда от тази сила, от тази енергия, дали ще са в стаята за бизнес, дали ще ходят, нали, просто имат нужда от тази сила. А когато мъжете еголират, те просто изхвърлят прекалено много от енергията си. За това ли много треньори спортни забраняват на своите, да кажем, футболисти, баскетболисти? Не, не е позволено, да. Аз имах ресторант в Mayfair, мой ресторант преди Дюбай беше в Mayfair, и любимците моите бяха на Челси, футболния отбор. И идваха, и трябва да ви кажа, че се прибираха в стаите, имаше човек, който ги наглеждаше, никой да не влиза там. Поне няколко дни преди спортното събитие, там като играят футбол, да няма такива, да се пазят, нали, работи, които ти ги нямаш, естествено. Нали, разбира се, какво говоря. Нали, това и за тебе е много окей. Защото по този начин твоята стамена, твоята сила като мъж се развива и... И, нали, ставаш по-силен мъж. Аз каква храна мога да поддържам тази сила? За тебе, виж сега, най-афродизиачната храна в света е сух пенис на тигър. Но е най-скъпата. Откъде мога да си купя сух пенис на тигър, защото на женския пазар питат? Вчера нямаха. Първо струва... Нямаха, само слово. Първо струва към 2500 долара. Ако това не можеш да го намериш, можеш да вземеш рога от риносорос. Което много по-лесно се намира, да? Да, което не ти го препоръчвам също. Но за тебе ти препоръчвам мака. Така наречения корен мака от Перу е. Продава се навсякъде. И е много така лесен, много приятен за поемане. То просто ще ти повиши сексуалното желание. Да. И ще те направи малко по-пърки, така. А така. Нали няма да налитам на хора с това? Е, няма лошо. Аз очакам да ме налетиш. Ето тук 15 минути няма налитани хора. Разбирате ли? Ами аз просто не съм ял пенис от тигър и заради това. Пенис от тигър е друга работа, но наистина те казват, че е наистина the most, най-най-вау. Защото мъжете в една определена възраст, сега ти летиш, ти си на 25. Да. Но мъжете след 29-30 години, е така, слизат по хълма надолу, почва да се слиза. Аз съм ял пенис. Признай си. Не. Признай си. Вече каквото беше събитие преди, става като едно такова, окей, 5 минутки, ако и това, уу, 5 минути е много, бе. Да. Докато при жените е обратното. Колкото повече една жена расте на възраст, така, нали, зряла възраст, ситуацията се променя. Защо според тебе по-възрастните жени, по-така на възраст, зрели, хубави жени, красиви като Мадона, се търсят млади мъже? Ми направи математиката. Абсолютно. Нали? Как ти казах, любима, супер храна. Да, такъв. Аз съм един пенис. Ти в момента и не струва 2500 долара. Да. Без пари си е в де-факто. Само трябва да ме изложат на щанда. Така ли? Абе, как от храна стигнахме до това, бе, хора? Не знам как. Ти ме питаш за супер храни и това е реално, което го говоря, не е алабала. Това са реални неща. И ти ги казвам, че е много важно, защото аз контролирам начина, по който ям, начина, по който правя спорт, начина, по който спа, и си контролирам навиците в секса, разбира се. Защото аз нямам никакво намерение с увеличаване на възрастта ми да загубвам начина на живот на една млада, вибрантна, силна жена. В Мастершеф вече започвам да си оформям представата защо се страхуват от теб в Мастершеф. Разкажи ми за... Аз обичам мъже много, така че да съм между... с двама мъже на Мастершеф ми е... Муцка. Муцка. Двама, трима, разкажи ми за новите правила. Има ли нещо, с което ще стресирате повече участниците тази година? Уф, наистина има. И знаеш ли, Петър Михайлович е много добър да им създаде стреса. Той просто има някаква такава жилка в него. Леко садистична жилка. А, не, не им крещи, той го прави леко с пенис, така, нали? Андрето само едно око хвърля, ма той само един поглед хвърля, такъв германски поглед, и тогава, уоу, германците пристигнаха, нали, разбираш? Но те ги е доста страх от мен и хората, ти кажа също, горкичките ги е страх, защото при мен и такива номерца не минават, а някои се опитват да правят леки номерца, но... Hey. Няма как да стане. Няма как да, няма стане, как да стане. Имаме едно видео зад кулисите на Мастершеф, което искам сега да видим. Моля ви, колеги, да го пуснем. Може физически да поръчва на Андрея, да го изнам. Как? Физически да ти изнам. Трудно. Пепе, ела тук сега, не ревнува, има и за тебе. За Германия се прикрепя чайник. С тези очички как ме гледаш, оф. Как? Ми така, похотливичко. Андрея, кажи, скъп.
Кажи, да, без тебе не може. Ти си ми родийката на всяка манджичка. Когато един мъж готви хубаво сочно, нали знаете какво казват? Какво? Е, как не знаете? Не, не. Еми, това не е за предкамера, ще ви го кажа по-късно. Не, добре. Ей, всичко трябва да учат. Какво казват? Няма по-голям търнон, от това няма. Няма по-голямо включване в играта от един мъж да ти дойде. И ти си изморена, и ти искаш да си почиваш, той ти прави една хубава чаша чай или едно хубаво кафе, или в някои случаи може би не залива уиски, аз не пия, не ги знам тези неща. И ти казва, скъпа, какво мога да сготвя за теб? И ти им казваш, направи ми едно ризото с манатарки, пък го повкуси малко с труфел отгоре. Та казва, нямам проблем, отива. Леко по така съблечен, слага една престилчица върху него, няма умора, виждаш му мускулите, виждаш го. И да няма мускули, те ти се превиждат тези мускули. Ти виждаш всичко. Изведнъж всичко се променя. Всъщност за теб ми се струва афродизиака не е точно храната, ами мъж, който готви. Не само за мен, за всички жени е така. За всички нали така? Тук дамите... Да! Макай, разбира се. Плюс това, ако мъжа няма много мангис, мога да кажа... Извинявай, моля те. Ако няма много мангис, пари. Пари. Добре, трябваше да знаем. Мангис, не знаете ли какво е? Мангис, да. Еми тя е пловдивски лав пак такъв. Ако няма много мангис, няма много пари, казва, ей, ала скъпа, ще сготвя нещо хубаво вкъщи, една пържолка, шаметна, тък, цък, цък. Еми това си е супер, супер. Това си е чудесна прелюдия на това, което може да последва по-късно. Аз не знам дали ще, ще ме разбереш, но за мен, например, няма по-секси жена от тази, която е Дед Юнер. Това е просто. Наистина, това. Такъв съм си. И затова нямаш гадже, защото си такъв. Защото ям дюнери. Не, защото търсиш някой, който е Дед Юнер. Кое е Дед Юнер? Погледни. Има такива. Носил съм някога дюнер в обедната почивка на една девойка и носих дюнер. За, така ли? За да свалям. Да се умириш така хубавко. На чесън. На чесън. И за да се тръгне по-рано, за да се видим. И да яде тези майонезни неща и тези съмнителни месеца вътре. Да. И тогава тя няма никаква енергия, защото че е напълно слушена. Какво ми дадеш да ям? Лежи безжизнена и ще си прави каквото си иска. Това ли искаме? На теб трябва да ти направим един силвено-български речник. За магистокова цветущ иска си имаш. Виж сега, мен му винявах се, че съм живяла 32 години в чужбина, което си е верно. Кава е тая, къв е тоя български? Нека ви кажа, моя български е 100 пъти по-хубаво от българския на българи, които живеят в тази страна. Защо? Защото съм го учила на старо време, когато граматиката и училищата и образованието значеше нещо. И аз съм горда и го говоря много богато, имам много прилагателно и говоря го от цветущо. Защото ми е кеф, защото ми е удоволствие. Нека да направим превод на някой от твоите изрази. Да. Ние сме подготвили тук точно силвено българския речник. Имаме думите, сега трябва да напишем обясненията, да видим на плазмата. Ето, отелва ми се телец. Еми да, отелва ми се телеца. С една дума, какво става си? Аре, давай, давай, давай вече, че ми се отели телеца. Защото някой път Петър като се разговори, аре, какво става? Или някой от участниците ми вземи да ми готви, готви. Come on, време, време, време. Айде, че ми се отели телец. Да, бе. Добре, я да видим следващото. А, да, вкусът е мезморайзим. И мезморайзим трябва да е българска дума, защото наистина звучи леко космически, не мислиш ли? Да. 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 Вкусът е вау. Това значи, вкусът е вау. А ти знаеш, сега всички казват вау. А вау си е вау. Някой би казал, пък като почне ми говори вау. Окей, алтернативата е мали. Мали. Кое да кажа? Да кажа вау или мали? Мали. Добре, добре, това го разбрах. А? Изпеперено ястие. Ами да. Нали, защото някой път се надо изперкало, свършило. Прегоряло ли свършило? Това? Ами, не, смисъл... Предобрено. Предобрено. Предобрено ядене предобрено. Това. Това е сега ново българско дума, което не съществуваше. О, така ли? Ами, да, аз не мога да правя... Най-голямото ми постижение в света беше да долея само един път вода в ориза. Аз трябва да те науча да готвиш, защото ако те науча да готвиш, лелей, лелей... Аз мисля, че мога да готвя в интерес на истината. Е, нищо нямаш гадже? Нямам време. Аз сега нямам време. Нямам време, нямам време за гаджета. Няма време за гаджета. За какво имаш време всъщност ти? Да водя най-хубавото предаване в българския ефир. Нищо повече. Това не е. Нямам друга работа. Okay. Аз като те гледам, за какво мислиш, че си мисла? За какво мислиш, че си мисла, като те гледам? Или една хубава млада жена, като те гледа? Или един хубав млад мъж, като те гледа? За какво мислиш, че си мисла? Да не си мислят, абе, той е колко ризи има вкъщи. Абе, да, бе, той живее с котка. Да. Мислят си така, какъв е той? Какво прави той? Аз къде знам, ходи? Мисля. Нали? Пишат са му навиците? Пишат. Аз видях някои неща, мъже ти пишат. Да и мъже ми пишат. Този младеж си седи с приятелката си
и му пише и разни нещица на него. Да. И казва, седя си с приятелката си, но гледам тебе и искам тебе, му казва той. Такъв съм. Да, това е. Ми пишат ми. Друга дума. А, това не знам вече какво е. Мамуцки. Еми, мамуцки, това са наши неща от моето детство. В смисъл, пловдивско е, е сладичко такова, като муцинка, мамуцки се издъни, нали? По сладък начин да кажеш, абе, провали са, левак. Мамуцки се издъни, харесва ми, това е сладко. Да. Това е сладинко. Добре, гадже. Имаме ли още? Е, гаджеджи, го знаем всички, което ти не си. Не стига, че съм толкова прибрано момче, пък ти сега ме хокаш за това, че си нямам гадженце. Да не съм майка ти. Мен не ме интересува, че си прибрано момче. Мен ме интересува да си неприбрано момче. Неприбрано. Да. Аз почвам да се радвам, че ми се заключва гримьорната вече, защото не се знае. За какво съм дошла аз тук? За какво си дошла тук? След малко. Ще намерим гаджи. Това е значи моята мисия от това ужас, шоу. Национален ефир. Утре ще е кошмарно в нишата ми почта. Много ви моля, моят инстаграм е шеф Силвена. Всички кандидатки и кандидати, защото не се знае, ICDC, резбата, нали? Каквото дойде. Не, подбираме. Шегувам се, шегувам се. Дивойки става дума за дивойки, защото такъв файн спеси. Ей, айде да направим предизвикателство да пращат снимки как едат дюнери. Е, тогава вече ще бъде. Ето това е. Да пращате на мен и на Силвена Роу, как ядете дюнери, ще изберем гадже за водещия. Ми да, крайно време да изберем гадже, защото наистина аз искам да знам, че като свърши шоуто, тази енергия, която ти показваш, машала, която е страхотна, ти остава в тебе. Ти не изхвърлиш цялата тука, нещо ти остава. Трябва да отидеш, нали, малко така. Тя ти нещо, покуша след това. Нали има котка, имаш котка, поне слава Бога имаш котка. И по котката понякога. Да, котката да. Много сладка обаче. Хубавото котеци. Да. Карма, карма се казва. А, нямаме повече думи. Да. Връщаш ли се в Пловдив често? Ми сега не е много, защото съм тук и мен София много ми харесва, си кажа откровено. Но аз като кажа, че България ми харесва, всички българи, оле, ти си луда, какво ти има на тебе? Ми да, защото не живееш тук, ама на мен България си ми добре, харесва. Супер, як. Има си всичко. А ако идеш си направиш зъб, ти го правят наистина вау. Маникюра ти е вау. Да, маникюр. Мерси. Нали, казвам, че качеството е високо, нали, защото ние си разбираме, имаме си интерес към тези неща, има си култура, имаме очаквания, искаме да ги задоволим. Сега, че си има простащина, навсякъде има простащина, в целия свят има простащина. Но ние, като българи, си бием тези къмшици редовно. Ние сме мазохистична нация. Ние сме си най-яките простаци. Не мога да разбера, какво е това. Дами и господа, след малко шеф Силвена Роу ще влезе в ролята си на кулинарен ментор. А ролята на секси начинаеш готвач, ще видите човек, когото въобще не сте очаквали. Връщаме се след 5 минути, дами и господа.